Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате TV1, аз съм Светло Митев, а това е шоуто на стената. От днес до 4 април, всеки ден е 1 април, а и всеки ден година храни за измервателните агенции, които обичам като родни. Няма нищо безплатно в общественото мнение, както казва един мой познат. Бай Трендо, архитект, урбанист и еколог. Не. От пазач на паркинг той стана собственик на малка фирмичка за социологически проучвания и тия дни му платих, абсолютно честно, едни 50 хиляди да направи едно публично запитване за мене. Темата на запитването беше колко крака има Светълчо. И след два дни получих следните резултати от Байтрендо, благодарение на моето щедро заплащане. 21% от запитаните смятат, че имам не по-малко от един крак през по-голямата част от времето, поради което на изборите ще гласуват за БСП или каквото е останало от нея. 3% твърдят, че не е изключено да имам нечетен брой крака, но със сигурност повече от един. Не говорим за ония един, който вие си помислихте така. Без да споменава директно, че са три. И затова на изборите ще симпатизират на партии, които ще влязат в парламента, ако им покажат откъде се влиза. Става дума за партиите, има такъв отровен, Изправи се трио и няма такава Манолова. Късмет. 1% са заявили виждането, че без значение колко крака имам, сигурно мога да ходя по вода, така да щапуцам, поради което Христо Иванов ще спечели депутатско място на новите избори и ще влезе в парламента. Облечен като водолаз, захапал издайническа мида от плажа Росенец и ще основе нова партия на име Малката русалка. Според изследването на Байтрендо, мой скъп приятел, 53% от запитаните са сигурни, даже сигурни, че имам 4 крака, защото са ме виждали да тичам така за здраве след бързо преминаваща правителствена джипка, тето сега е в гаража. И за това на изборите ще дадат гласа си за ГЕРБ, ДПС и ДДС, като вярват, че подобна коалиция е възможна. Само ако тези партии престанат да вкарват и да изкарват Калин Вельов от парламента и му дадат да си доеде барабаните на спокойствие, за да стане той следващия премиер на България. Също така 98% от запитаните са заявили, че аз, Светълчо Митев, то с симпатяга, имам най-много крака от всички българи тук. Аз се прежалих и дадох още 25 000 лева на Байтрендо и общественото мнение веднага показа, че на следващите парламентарни избори с чудовищно мнозинство ще спечели партия Български орел. Такива са вътрешно политическите реалности. А по света, разбира се, какво да е по света? Всичко е наред по света. Путин си има дворец, Навални си има присъда, американският президент Джо Байден, на който задължително трябва да му скрият ядреното куфърче, да не стане някоя беля, по-популярна като Трета световна, той си има ново видео, създадено от великите YouTube творци Bad History, лошата история. Уважаеми зрители, сега мой специален гост е Матей Евтимов, председател на български оператори радио и телевизия, борд и управител на Broadcasting Media Group, с когото искам да си поговорим за съдбата и същината на дигиталното радио в България. Здравейте, господин Евтимов. Здравейте. Какво представлява дигиталното радио и какво е всъщност това съкрещение DAB+? Дигиталното радио като цяло е бъдещето. Бъдещето? Всички, да. Всички отиваме към дигитализация. От една страна е FM-а, който ние всички познаваме, вече остаря доста. Дигиталното радио си пробива път и то в цял свят. Къде си пробива път най-активно дигиталното радио? Най-активно в Европа, Америка и за наше голямо учудване в ЮАР. В ЮАР? Да. Южноафриканската република? Там нещата са доста напред в това отношение. Ако трябва да бъдем точни, нашите съседки вече от година имат експериментално излъчване. Визирам Румъния, Сърбия, Македония дори. Гърците имат 28 радиостанции. Които какви са предимствата, искам да питам, какви са предимствата на DAB+, пред, ако можем да го определим така, стандартния начин за разпространение на радио? Да, основните три предимства, които може да изтъкнем, са следните. Качеството на звука. Качеството на звука. Да, със сигурност ще и е всъщност много по-добро. Намалява разходите за бродкаст, за излъчване. По какъв начин ги намалява? С ефима. Ами, например, с един предавател, който е цифров в DAB Plus формата, можете да излучвате до 25 радиостанции едновременно с един предавател. С един предавател. Докато в момента за всяка една отделна радиостанция, определен град, честота, трябва да имате всеки един предавател, който да бъде обезпечен с антена, поддържаща система,
ток, ако щете, е най-елементарното. Също ли обхвата на дигиталното радио, както на... По-добър е. По-добър. Доста по-добър от FM-а. Дигиталното радио се излучва на доста по-висока частота като цяло и там нещата варират, разбира се, според релефа, но за България и за нашия планински район това е доста по-добър вариант за всички радиостанции. Добре, в такъв случай... Както и за потребителите. Разбирам. В такъв случай, какви са... Аз съм чул, има европейски препоръки за масова дигитализация, която много прилича на масовата приватизация в някои отношения. Да. Как са изпълнени тия препоръки за дигитализация на радиото в България? Доволни ли са европейците от нашата работа по създаването на дигитални радиа? Много са доволни европейците. Цъфтят от 2017 година. Те са така в един възторг и не са спирали да са във възторг. Те за това ни дадоха парите, за да са щастливи. Да, ние сме много, и ние сме много щастливи в България. Смисъл, че това не се случва. Защото на практика те са дигитално радио до дигитално радио. Да, плюс две. Едвам стигнах до студиото, не можах от да се дигитални размина радиа. Толкова дигитални радиа просто. Да. Това го казваме с ирония, но тази ирония в никакъв случай не е лишена от горчив вкус. Не, защото една Македония или една Румъния, за която постоянно говорят, че сме били задминали, вече има не само закон, те имат... Не, ние по пътя за Турция сме задминали, защото сме пред тях географски. Това е верно. Да. Ние сме ги вечно задминали. Те са вече в тази дигитална платформа, ако мога да я нареча, за дигиталното радио. Ние тук в България, разбира се, както знаете и в историята, ние създаваме парадокси. Парадоксът е следния. Ние обясняваме на Европа, че никой не иска да има дигитално радио в България и затова това не се е случило. Тук, дигиталното радио тук буди отвращение. Да. На всякакви нива. Паника, страх създава. Така. Нашата група имаме лиценз за цифрово радио. Сега само преди да продължим, искам да разсеем един слух, който в даден момент се отнесеше за 5G мрежата. Верно ли е, че от дигиталното радио човек мога да фаяна стинг? Някакъв вирус разпространява ли дигиталното радио? Не, но пази от коронавирус. Пази от коронавирус. Пази. Дигиталното радио, уважаеми зрители, пази от коронавирус. То е нещо добро. То е вакцинация в слушалките. Да. Така излиза. На всяко ниво. Добре, защо тогава всъщност в едни други европейски страни да плюс съществува, а у нас е едно такова абстрактно понятие. Кое всъщност ни спира? Дали е мафията? Нежелание? Мафията. Да. Господин Евтимович, искате да кажете, че в България съществува мафия? Тя е на всички нива, във всички, ако щете да го конкретизираме, министерства, институции, където и да е. Това се управлява от мафия. Там има едни хора, които са подвластни на различни мафиотски кланове или структури, които управляват определени сектори. Това не е от сега. Но това е нещо, което спира развитие. Никога не съм предполагал, че съществува организирана престъпност на държавно ниво. Еми имаме новина. Това не е просто новина. Аз току-що кръвното ми падне и се качи едновременно. Това е положението, Мите, в този случай. Добре, а защо на това, което вие наричате мафия, а аз вярвам, че това са едни трудолюбиви, добре организирани администратори, които всеки ден изпълняват своя дълг. Защо на тази така наречена от вас мафия дигиталното радио и е неприсъщо? Защо не искат те да участват? На първо място те не разбират какво е това дигитално радио. Каква и това ги плаши, т.е. те нямат контрол. Точно нямат контрол. Да, страха от загуба на контрол ми е познат от един мой бивш работодател, така че... Загубата на контрол е доста стресираща за много институции и хора в България. Това го показаха последните 7-8 години. Тук в случая това е първото, че те просто се страхуват, че загубят контрол върху медиите, това, което те се опитват да управляват. Те мислят, че успешно ги управляват. Да, те успешно го прилагат, но това ще им даде, как да кажа, ще направи една дупка между тяхната устременост да управляват и контролират медиите и това, което медиите трябва да представляват наистина като цяло, смисъл по отношение на плурализма и така нататък. В тази връзка този страх води до едни, как да кажа, малумни решения, като в случая с нашия лиценз, който споменах преди малко, като ние имаме лиценз за DAB радио, но в него има точка, че нямаме право на звук. Сега, може би съм некомпетентен. Радиото, да. Винаги съм го свързал с известна степен на чуваемост, което неизбежно е свързано с разпространението на едни вълни в акустична среда. Тоест, трябва да има звук, за да има радио. Явно сме единственото в грешка. Нещо, аз имах един много щедър план. Не можах да получа европейско фондиране за него. Пантомимно предаване по радиото. Провали се. Първите три излучвания просто имаха, може би, известен брой слушатели, но не съм напълно сигурен да не бях открил. Как е възможно да дадат право за излучване, без да има право на звук? Какво да излучвате?
тишина, димни сигнали. Тишина, за да успокояваш населението. Излучваш тишина. Бял звук. Бял звук, да. За да може тишина. Населението да спи. Добре, ако спреш да го правиш, какво се случва? Взима ти лиценза. Защото не си тих. Да. Тоест не ти дава да си шумен. Не, но не ти дава ти да мълчиш. Да си тих. Да. Средно положение. Ето, това е парадокс, който е типично български. Това е парадокс, при който дори нашата съдебна власт се произнесе вече 5 пъти в наша полза, като самите съди не можаха да разберат каква точно е идеята на регулаторния орган по отношение на това радио, дето няма да има звук. Ние в момента излучваме DAB сигнал на територията на България, който е без звук, защото ако не изпълняваме лиценза, те ще ни го превземат. Много е парадоксално и, за съжаление, Европа ни се смее, а не само тя, може би и държавите около нас, защото когато минете границата и вие, ако сте с по-съвременен автомобил... Не, мен не ме пускат от граница по определени причини. Да, по принцип някои посетите, така гост на нашата мила родина, и е с DAB приемник. Съответно, той ще хване една честота, на която ще пише експериментално излучване DAB радио България, но ще има една тишина. Този човек ще бъде спокоен по време на престоя си в България. Ще слуша безгранична тишина в ефира. Елате в България, тук е тихо. Да. Добре, разбирам. Какво трябва да се направи, за да могат хората все пак да слушат дигитално радио? Ами, може би трябва да се променят нещата не само на институционално ниво, а и на ниво парламент. Защото лично нашите наблюдения подсказват, че нещата идват оттам. Че нещата идват от там парламента. Там има едни комисии, които регулират тези регулаторни органи и те им налагат да не спазват закона, както се изразява нашият юрист. Защото в момента ние виждаме едно неспазване на закона. На всяко едно ниво по отношение на регулаторните органи в България към медиите. Измислят се разпоредби, на които съда казва, чакайте, вие не може да променяте закона за радио и телевизия. Но те си правят промени вътре. Сега знаете как промениха закона. Опитват се да следят и онлайн пространството в лицето на една трибуквена организацийка или институция. Аз ние наричам организация, то е институция. Искам само за мен да ви прекъсна, господин Евтимов, и да споделя с вас две неща. Първо, трябва да сме напълно наясно, че дигиталното радио е под абсолютно, спазва абсолютно същите правила, каквито спазва всяка друга медия в съответствие с закона за радио и телевизия. Абсолютно. И абсолютно се подчинява на всички разумни и правилни изисквания на съвета за електронни медии. Сега, що се отнесе до следението на онлайн пространството, това не е възможно да се извършва от един регионален, национален регулаторен орган, тъй като интернет пространството в огромна степен се определя като глобално интернет пространство. И е необятно, да. И поради тази причина, ако някой притежава уебсайт, в който, така да се каже, внедри съдържание от друг уебсайт, малко е трудно да се проследи цялата отговорност. Единствената причина, поради която абсолютно всичко в интернет се проследява, записва и е абсолютно кристално ясно, защото в интернет има кристално ясни правила за това какво може да се случи и кога спира да се случва. Да. Единствената причина за това е защото неограничената възможност за комуникация ни дава неограничена възможност не само за манипулация, но и за извършване на престъпления, към които определени явления, като да кажем Dark Web, Darknet, могат да водят. Но стремежа един български уебсайт, който се хоства на германска земя да бъде регулиран от Съвет за електронни медии, това е един стремеж обречен на успех, докато другите стремежи обаче се увенчават с успех. Добре, все пак аз се надявам да има някакви стъпки, които да могат да доведат до проработването на... Да, вече има членове на КРС, членове на тази... Какво е КРС? Комисия за регулиране на съобщенията. Разбирам. Които всъщност трябва да променят този способ. Само да обясня, че разликата между дигиталното радио и обикновеното, което познаваме в момента разпространявано чрез аналогов сигнал, е просто в способа на разпространение. Вие вече няма да излучвате така наречения FM. Нещо друго, ние не искаме да се спре FM, защото те излязоха първо с такива, нали, теории, вие искате да спрем FM. Не, тези неща могат да върват паралелно, както и на Запад. На Запад не са спряли FM-а, но имат и дигитално радио и вече потребителя избира какво да слуша. В тази връзка един от членовете на КРС излезе със становище и то писмено пред цялата комисия, дори комисията в парламента, която отговаря за това нещо, и Министерството на транспорта и информационните технологии, че отказа да се издаде лиценз на нас и този парадокс за лиценз без звук
няма аналог в световен мащаб и това спира развитието не само на България в технологична гледна точка, но и развитието на медиите като цяло. Което е пак някакъв, как да кажа, лъч в тунела по отношение на реакцията на институциите и конкретно хората, които са вътре и се опитват да управляват, мога да кажа, определени сектори. Аз съм сигурен, че мога да приемам един дигитален радиосигнал с своя мобилен телефон, бил той андроиден или... Значи, малко... Какво ми е необходимо, за да приемам DAB плюс радио? Значи това също е важно да се знае. Трябва просто приемниците, има вече няколко варианта. Много производители започнаха да произвеждат съвременици радиоприемници, като домашни уредби, както ни викаме, касетофони, плеери и така нататък, с градени DAB плюс приемници. Тоест те са хибридни, могат да приемат и нормалното FM радио. И DAB плюс сигналите. Практика, която се разширява, е достъпна за консуматора. Абсолютно навсякъде, да. Тук в България има много малко такива приемници в момента, като разбира се, вносителите не залагат на тях, на техника вносителите, тъй като... Е много смята, тихо, да, радиото в България. Много е тихичко, да. Да, затова още... не се продават толкова приемници. Абсолютно. Напълно ги разбирам. Но за автомобилите, които са по-стари, например, през 2013 година дори Европейския съюз прие, че всички автомобили, произведени след 2013-14 година, вече с така наречените фабрични музикални уредби в тях, вече имат формата DAB радио. Те имат DAB антени, имат DAB приемници вътре вградени, така че потребител може да слуша свободно въпросната форма на разпространение. По отношение на по-старите автомобили, вече любимите ни китайски производители са създали така наречените допълнителни устройства, които могат да бъдат вграждани в нормален касетофон, така да кажа, или плеер за автомобил. А в запалката? Може и в запалката, да, но в случая има и отзад представка, която превръща нашата FM антена в DAB антена и вече самия плеер може да приема DAB плюс сигнал. Това е по-важното. Другото, което е по-важно, че по този начин, нещо, което е развито много в Германия, между другото, аз наблюдавах няколко подобни примера, по този начин дигиталните радиостанции могат да предоставят, без да се прекъсва ефира, да кажем, трафик информация постоянно в реално време. Какво имате предвид? DAB плюс позволява пренасене на информация по отношение само на звук, но и на образ, надписи, смисъл текст. Мисля, че сега се досещам, защо това буди известна паника от тези, които са пристрастени към контрола. Да. Това е доста трудно контролируемо. Както казваше един бивш комунистическо-социалистически щастлив дългогодишен владетел на тази страна, това не можем да го направим контролируемо. Говоря за това Живков. Тук контролируемостта не е възможна. Не. Еми, това е причината, според мен, за по-високата степен на нежелание да могат да се случат нещата. Въпреки това, аз съм на ваша страна, господин Евтимов, и се надявам ситуацията да се развие така, че един ден да разполагаме с дигитален аудиобродкастинг. И аз се надявам, защото до 2005 година, може би да кажа и между 2005 и 2008, ние бяхме една от водещите страни по отношение на дори на предоставените интернет услуги в Европа, мога да го заявя. След това се получи един много сериозен срив, който аз осланям изцяло на политиката, която води държавата към информационните технологии на всяко ниво. Извинявам, господин Евтимов. Искам да ви благодаря за вашето гостуване в предаването на страната. Уважаеми зрители, мой специален гост беше господин Матей Евтимов. Уважаеми зрители, широко разпространено мнение, че политиката е свързана с парите. Най-вероятно това е така, защото властеното правителство, което и да е то, Господ да го убие и поживи, има право да поръча печатане на нови банкноти. А този процес е най-добрата търговия на света, от която аз съм отритнат. Няма как. Понеже една правоъгълна хартийка струва да се отпечата колкото левче, а на нея може да напишеш 100 левчета. И колкото е наивна да е моята представа за политическите и паричните процеси, аз често съм се питал, дори често съм се и питал, дали няма някаква по-съвършена алтернатива на парите като средство за съсипване на здравето. Нещо така да разнообразим. Така наскоро улисан в търсене каква ми е паролата за онлайн банкирането, то аз толкова ги ползвам, както и да е, аз попаднах на един порно сайт, така, но веднага след това на нещо далеч по-вдъхновяващо, как лъжа аз, а именно на една информация, чието заглавие беше «Любопитни заместители на парите по света». Цитирам част от нейното съдържание. За някои
от най-странните алтернативи на парите, които са се използвали в миналото, а и до сега, разказва сайтът gocompare.com или че сравни.com. Ха! Камените пари на остров Яп, Микронезия, Яп с пана края, Микронезия, камените пари се използват от 2000 години насам. Камените раи, наричани също каменни мангизи, са големи каменни дискове, направени от варовик с дупка по средата. Камъните рай са се дълбали на няколко острови от Микронезия. Там са печатали каменяк под формата на мангиз. След това са се превозвали за използване като парична единица на остров Яп. Така, паричната система на Яп. Защо така оказвам този остров? Той е прекрасен. Тя разчита на устната история на собствеността. Тъй като камъните са твърде големи, за да се преместят, в смисъл какъв портфел ти трябва на тебе за такъв камък, нали? Купуването на предмет включва просто съгласяване, че собствеността е била прехвърлена. Как хубаво са се разбрали хората? Докато транзакцията се пази в устната история, физическото преместване на камъка не е нужно. Оставят го там, дето се извърши оплащането. А собственикът просто се знае. Тези камъни пари могат да имат най-различни размери. Най-големите достигат 3,6 метра в диаметър. Така, ето толкова. Половин метър на дебелина и тежат 4 тона. Сега, представете ли си какво е да отидеш за хляб до магазина на остров Яп? Трябва ти кран или камион. Плащаш 3 тона за половинка типов и ти връщат 250 кг ресто в Каманак. Си ги търкаляш до вкъщи. В общи линии банките на остров Яп са едни каменоломни. В Микронезия, като стане някое свачище и се понесат надолу канарите, хората гледат отстрани, цъкат с език и си викат: не, инфлация, инфлация. От друга страна, валутните курсове са много изгодни и ясни. Курс на Централната микронезийска банка. Три павета се разменят за едно паве. А пък някой, като си тури камък на шията и като се бухне в глибокото, да се мане от този живот, що говоря така, просташки? Не знам. За него казвате и богат си отиде. Друг интересен заместител на парите, този път от Северна Италия, област Емилия Романия, пита твърдо сирене пармиджано, реджиано, черто, ма черто, се равнява на 300 евро. Италианската банка Кредито Емилиано приема този вид сирене като гаранция за кредит. Според слуховете, носят се слухове, банката съхранява близо 17 000 тона сирене, чиято обща стойност е 187 милиона и 500 000 долара. Всяка пита сирене има сериен номер, така че може да бъде намерена, ако бъде открадната. Картина сирене. Банката издава заеми срещу сирене със срок на изплащане 34 месеца. Тази финансова система е пряко опровержение на твърдението, че парите не миришат. Миришат и още как удъргат на козе. При всички положения не съм предполагал, че някъде по света дупките в бюджета са видими дупки в сиренето. Северна Италия е сериозен белег на благополучие. Ако сутрин, така като се събудиш, като един Каро Симпатяго, ти си настъргаш 100 евро кашкавал върху една филия с лютеница. Има ли италианска лютеница? Не знам. А пък финансовите загуби там, в тази италианска област, са свързани предимно с появата на мишки, мишоци, в трезора на банката. Истината е, че всичко се контролира от кашкавалените босове. Ако перифразираме един древен похитител на мандри от близкото минало, дето сегашния премьер му беше бодигард, може да взима решение този, който има пармезан. Как ще взимаш решение ти, бе? Ти нямаш пармезан. Да, намажи си ти филия със злато и не го мисли. Уважаеми зрители, някога доминиращото обществено мнение беше, че колелото и огъня няма да се наложат като модерни технологии. Също като с дигиталното радио. А преди това динозаврите твърдяха, 160 милиона години сме били тука и след 160 милиона пак ще бъдем тука. Обаче един астероид падна и промени тренда. Бай трендо, голям симпатяга. Трудно е да се предвиди какво може да се случи като случка, защото зад всеки ъгъл на целомъдрената човешка история, агресивно, като тестостеронни дебили, дебнат нови изненади. Докато Илон Мъск държи здраво на Теслата дръжката, всичко ще е наред в космоса и по света. Може би с едно изключение. На едно чудно и необикновено място, наречено Русия, това изключение важи. За нея повече от вярно древното твърдение, че битът определя съзнанието. Диалектически материализъм. А както се оказа напоследък, там битът в Русия определя дигиталното съзнание. Казвам това, защото попаднах на следната информация. Симулатор за пиене онлайн, нова видеоигра от Русия. И цитирам уебсайта Russia Beyond, отвъд Русия. В тази игра е създадена такава атмосфера,
че ти се приисква отново да закачиш килима на стената, да нахлупиш ушанката и розовото яке. Представете си, че сте стара хрущовка, носите чорапи с дупки, мръсна тениска и ушанка. Оглеждате дома си, а какъв дом е той? По стените има фурални тапети, изтъркан килим, и знамето на СССР, не дава Господ, а въгъла стои изкуствено колено дърво с приглушена светлина от лампички. В центъра се намира празничната трапеза, на която има чайник, две чинии с салам, с кетчуп и няколко бутилки вино. Опитвате се да вдигнете още един тост за нова година, наивна, лош късмет, плохой късмет. Един от вашите приятели отдавна спи под масата, а другия повръща за дивана ни. Така изглеждат кадрите. От новата игра симулатор за пиене онлайн от руските разработчици. Vodka Productions and Consumptions. Така се казва компанията. Бих казал Counter-Strike, пасти да яде. Да се надяваме само, че тези момчета си измислили някакъв чит за махмурлук. Понеже в този руски гейминг, като стигнеш до 10-то ниво и внезапно идва виртуалната руска милиция, за да ти удари един сейф в изтрезвителя. А оттам си има и парола, не се излиза. Излиза се само с течение на времето. Преди да ви покажа едно видео от тази руска игра, в която побеждава само водката, искам да ви споделя една история от света на алкохолния гейминг. Двама руски граждани, Витя и Коля, решили да поиграят на новия симулатор. Така и вечерта отишли до магазина, за да се снабдят с необходимите ресурси за една пълноценна игрова обстановка. Отишли пред щанда и Витя попитал: Коля, Коля, как мислиш, колко да вземем този път? Витя, не мога да преценя. Предния път взехме две и не ни стигнаха. Е, даде, ама по-предния път от третата остана. Умували още малко и накрая казали на продавачката: каса водка и две краставички, моля. Уважаеми зрители на ТВ1 и шоуто на стената, сега следва един неизбежен, като живота, преглед на кратките подробности от живота същия. Ще започнем с една истина от живота, наричана още житейска. Много тавтология. Понякога животът ви вкарва въгъла, особено ако сте пили много бира, а няма туалетна наблизо. Следва едно проникновение. Само жена, която е раждала, може да разбере мъките, които изпитва един мъж с 37,5 градуса температура. Трябва да се радваме и на малките неща в живота. Това е най-често философско заключение на мадама, която за първи път вижда гаджето си гол. Напрегната ситуация на пътя, споделена от една госпожица на стената и във Фейсбук. Там пише: спираме катаджия, отварям стъклото, подавам документите, усмихвам се и казвам вежливо: добър ден, господин полицай, сигурно е много неприятно да работите в този дъжд навън. А от детското столче на задната седалка 3-годишния ми син подвиква: мамо, мамо, къде е геят? Обичайен разговор в фризьорския салон. Фризьорката пита клиента: да ви мина ли с машинката и отзад? А той отвръща: не, това ще го направя сам вкъщи. Може да ме оберете само по тила. Интимни обяснения на един отминал тази година Свети Валентин, момче казва на гаджето си: мила, ти си най-хубавото нещо, което се е случило в живота ми. А тя му вика: кофти живот живееш, брат. А сега нещо за силата на медиите. По телевизията съобщават, че България е на второ място в света. На второ място в света по количество изпиван алкохол. Едно семейство гледа точно тази новина и жената поглежда критично съпруга си, който тък му си налива ракия. Той се извръща навъсено към нея и се сопва: кой ме гледаш, ма? Правя каквото мога. Второ, второ. Извънземните са сред нас. Уважаеми зрители, Фейсбук групата на стената не губи духа на доброто настроение. Къде да го загуби тя? Тя има усмихнат поглед към живота. Аз обичам живота. За него бих сторил аз всичко. Сега ще споделя с вас някои от постовете в тази група от последната седмица. Ето един пост, който гласи: две прасета си говорили, едното казало: знаеш ли, че хората ни огояват, за да ни теглят ножа по Коледа? А другото отвърнало: това е само теория на конспирацията. Друга публикация предава семейен разговор, в който съпругата обвинително твърди: Иване, Иване, намерих на възглавницата ти женски косъм. Мила, сигурно е твой. Не, моите ги броих, всичките са тука. Следващия пост е едно философско наблюдение. Каче ли съм способен на такова? Жените имат най-разнообразни желания след секс. Едни искат брак, други искат нов телефон, трети искат още веднъж. Откъде? Незаобливо впечатление прави и следния текст. След като мимето си пусна селфи без грим, отдолу веднага се появи коментар: миме, оздравявай бързо, с теб сме. Фейсбук групата на стената изобилства с най-различни
хумористични късове, но там присъства една снимка на куче с мрачно изражение, под която пише: като искаш пръчката, защо постоянно я хвърляш? Ето и още един показателен разговор между съпрузи. Тя му звъни по телефона и се оплаква. Скъпи, мило, колата не иска да тръгне. А той отговаря: душичко, като не съм с тебе, трябва да седнеш от лявата страна. Следва един откровен родителски съвет. Родители, кажете на децата си, че не може всички да станат програмисти. Все някой трябва да е злобна касиерка в супермаркета. Това е положението. Свежа житейска поука, лъха и от поста. Старата компютърна игра Тетрис ни учи, че в живота трябва да го пъхнеш там, където може, а не там, където искаш. И накрая, една публикация от Фейсгрупата, така се казва вече тя, Фейсгрупата, не Фейсбук групата. На стената тази публикация описва екстремна битова ситуация. Тя си направи прическа, гримира се, сложи си ново бельо и отиде при комшията да иска сол. А там завари друга съседка за брашно. Уважаеми зрители на TV1 и шоуто на стената, преди да се разделим за тази вечер, искам да ви разкажа една романтична история за първата брачна нощ на двама младоженци. Ситуацията е следната. След заних слънце, младежите и девойките са усамотили в спалнята, а в съседната стая спели родителите на младоженека. След страстен и шумен секс, младият съпруг се отпуснал по гръб на леглото и казал на жена си: моля те, любима, налей ми една чаша студена вода. А от съседната стая се чул гласа на майка му: Жоре, както си потен сега, маме, само студена вода ти трябва. Това беше всичко от шоуто на стената за тази вечер. Аз бях Светлю Митев. Ще се видим отново на 19 март, в петък, от 22 часа. А до тогава, какво до тогава трябва да правите вие? Слушайте ме, внимателно ми слушайте. Гледайте само TV1 и най-вече бъдете здрави и усмихнати. Приятна вечер! Мечтата мръзлата!